А така изглежда отзаде, нали? Цък, цък, цък. И иначе двигателят C200, 150-160 коня, не е супер бърз. Не е супер бърз, макар че аз и сега чак смених на динамичния режим. Да видя дали колко е бърза, нали? Но от тук, даже го търсих, къде се викам, се сменя този режима Комфорт, Еко. Окачването се променя, нали? Окачването се променя, волана също се променя, когато направиш на спортен такова. Тук показва, че отзад никой не си е сложил колана, нали? Да, волан е, да, хубав е, много хубав волан и просто всичко е от тия елементи, как се казва, като подобно на алуминий, нали? Ама те са си пластмасови, не е алуминиево. Но силно е много висок, качествено изглежда много добре. Смисъл, кито е такъв с Keyless Go, Start Engine.